Да започнеш бизнес е изключително лесно, обаче е само на думи. Стане ли време да започнем нещата, които трябва да направим във връзка с бизнеса ни, започва едно безкрайно отлагане. И това отлагане се дължи на нашите страхове, програми, които не ни носят нищо добро. А всъщност започването на бизнес започва с пускането на пост в социалните мрежи. Това е единственото, което трябва да направите, за да стартирате бизнеса си. Да кажете на хората, че вие съществувате и правите еди си какво. И оттам нататък става малко по-лесно, защото после трябва да направите още един пост, после трябва да си поговорите с хората, които са реагирали, после трябва да продавате и накрая трябва да изпълните това, което сте продали. Да направиш бизнес е лесно. Стига да не започнеш да слушаш вътрешния ти глас, който ти казва: да бе, от теб ли ще купя? Да бе, ти не си достатъчно добър. Да бе, то пък сега. Въобще не е момента сега и сега детето е болно. И разни такива. Ако искате да разберете какъв е целият процес на онлайн продажбите и особено на продажбите в Facebook, елате на срещата утре, в която ще обясня какъв е процеса и ще разкажа по-подробно как работим в АХА клуба. Пишете ми, за да ви запиша и да ви изпратя линк за Zoom.